В предаването «Пчелините на България» ще видите с кои пчелари ви срещнахме през изминалата година, какво научихме от предаването и какви са новите цели, които екипът си поставя. В първото предаване ви заведохме в стопанството на индустриалния пчелар Борис Бормалийски. Той отглежда 1100 пчелни семейства в региона на Хисария. Практикува подвижно пчеларство. 1100 кошера за пчеларството е доста, нали? Като пчелар съм голям, но като земеделско производител не съм. Аз шугувам и тук с колегите, че на мен целият ми бизнес ми струва колкото на него не големия, малкият трактор. На мен толкова ми струва целият бизнес, колкото на него един малък трактор. Да, така че като пчелари големи, като земеделци, изхранваме си семействата. Всичко, което изкарам като финансов ресурс, го влагам в развитие на фермата. Това може би една от причините да се развивам. Има ли вариант да се откажеш или няма връщане назад? Еми, в момента не мисля, че има такъв вариант. Трябва да станем голям форс-мажор, за да пък и вече над 20 години съм се занимавал с това нещо. Трудно ще си намира много попрещи. Таня Гюрушева, пчелар от региона на Търговище, ни разказа как работи най-голямата организация на производители пчелари у нас. В нея членуват 27 пчелари от 9 области в страната, с общ брой на пчелните семейства 6700. 95% от тях са регистрирани биопроизводители. Организацията има успешен пазар за пчелния мед. Лека по лека и стъпка по стъпка. Въпросът е дали вярвате в каузата, че това е правилният път. Много е лесно да се откажеш. Много е лесно да не искаш да носиш отговорност. В крайна сметка никой не е длъжен и не е задължително да остане в организацията, когато нещо не му е окей. Имаме си вътрешни правила и който не ги спазва, просто си подава молбата и излиза. Гений Пенка Титови от Ръжево Конаре знаят езика на пчелите. Те ни посрещнаха в един образцово поддържан пчелин. Приятно е да гледаш как носят нектар, как носят различен вид прашет, как жужат, това значи активна работа, пристигат. Аз казвам, като бомбардировачи пристигат. Тежки, тежки, напоени с нектар. Приятно, приятно. Който обича, пчелата му е приятно. И разбира какво прави тя за него. Защото тя всъщност за нас прави. За хората. Ние, както си консахери, само ги ограбваме. Ги ограбваме. В предаването дадохме думата на доайенът пчелар Илия Павлов. Той от 50 години е в сектора. Най-големият производител на пчели майки у нас. 20 години занимаваме с майко производство. Правим около 10-12 хиляди майки на сезон. Продаваме на постоянни клиенти, което според мен е оценка, че качеството ни е прилично. И така, много прецизна дейност, много деликатна търговия. Всички искат да скупат майки в един ден и се правим наклони да ги разпилеем във времето, но добре се правим. Той избор го направи, защото дядо ти, баща ти и няма на къде или... Това е и любов, и болест. Много трудоемко. Като гледам, всеки ден ли си тук? Абсолютно всеки ден. Трудоемко. Ма няма се отказваме, то лесно няма на този свят. В петото издание на предаването «Пчелините на България» ви срещнахме с пчеларите Палушеви, баща и дъщеря, които с разум и любов се грижат за своя пчелин във врачанското село Трикладенци. Имам чувството, че хората си мислят, че ние имаме някакъв продукт, който го крадеме от някъде и искаме бързо да го реализираме след като вече пристигнал в склада. Но всичко е изключително тежко, изключително трудоемко.
Ето в момента температурите са над 35 градуса, ние сме в пчелина, работиме и пееме, както са нашите пчели. Работиме и пееме. Цял ден центрофужихме, сутринта дойдохме и преди да центрофужим да го извадихме от кошерите, центрофужих цял ден мед и сега продължаваме с пълна сила. Дадохме думата и на бунтаря пчелар от Раковски Радослав Ночев. Той написа десетки писма до Земеделското министерство с искане за промяна на пазарните правила. Видяхме през годините, смениха се директори на дирекции, да кажем, агенцията по храните се сменя, областни директори се сменят, министри се сменят, правителства се сменят, картинката се оставя най-съща. Тоест трябва да почнем от малката единица и тогава се качваме нагоре. Може би. Добре, обясни ми обаче защо е толкова трудно пчеларите да седнат на една маса, защото тези, които аз познавам, има много интелигентни хора, много знаещи хора, но те много трудно комуникират помежду си и трудно излизат с единна позиция. Доколкото си спомням, има 22 пчеларски организации. Ами, може би на момента са и лични отношения между самите лидери, и самите интереси, които те са защитили, не ги обединяват. Тоест, те не са открили, че за да стъпим на една здрава основа да си построим къщичката, първо трябва да запазим интереса на всички пчелари и оттам нататък вече да гледаме някакво развитие. 83-годишният Костадин Якофов и неговата дъщеря Христина също бяха герои в едно от поредните издания на предаването «Пчелините на България». Арендатори си арендатори. Пръскане е имало от как съм пчелар. Така че времената се промениха много и синта теза, особено горещините, няма есенно развитие на семейството. А който губи, изгуби есенното развитие, губи всичко. Това е максимата. Всички се оплакват, че няма пазар за меда. От 2 години пълна стагнация. Няма пазар. А що няма пазар? Що се провали с германци и другите пазара на меда? Защото се продават медове, не стои да се меда. С тези особено тези фуражи, където се влагат пчеларство, те ще загробят пчеларство скоро време. Искаш да кажеш, че ние сами сме си проварили пазара? Ами, абсолютно как? Кой ни търси хубав мед, ако е българска и хубав? Аз не знам такъв човек да има да я търси. Нали, върнаха от Германия, колко пъти връщаха от Германия мета. Включително и биологичен мет. Силните семейства дават добър мед. Тоест, нектара, когато постъпва в едно пчелно семейство, когато са много пчелите, както те се поддържат силни, преминава през много пчели, които го обработват, за да влезе в килийките. Това означава, че на показатели този мед ще излезе с много добра захароза, съответно диабетици могат да го ползват, с ниско водно съдържание, не вадим незрял мед и не запечатан. Държим си на качеството и на клиентите. В 8-то издание на предаването «Пчелините на България» ви заведохме на едно чудно място – в пчелина на фамилия Митреви в Петричкото село Коларово. Местното дружество обединява близо 120 пчелари, а кестеновият мед е бутиков и уникален по своите вкусови качества продукт. Той е наистина уникален, мога да кажа, че е бутиков мед, защото единствено на територията на България тук има такива масиви от кестен. Какво мислиш за тези хора, които смятат, че примерно ще си купят 20-30 кошера, ще извадят меда и ще станат богати, ще се напечелят? Това е много голяма уловка. Хората много неща си мислят, но когато започнат да отглеждат пчели, тогава не е лесно. И осъзнават, че ако си закупат, може би от някъде мед, ще бъде по-добре, отколкото да отглеждат пчели. Защото работата е много трудна и е свързана преди всичко
с много работа и с много средства, за да можеш да ги отглеждаш и да се грижиш добре за тях. Мислиш ли, че за качествения и добър мед винаги се намира пазар? Абсолютно съм сигурен за това, че се намира пазар за качествен и хубав мед. Това просто нямам да мнение. Защото две години всички казват, че има абсолютна стагнация на пазара за мед. Твоите колеги. Има стагнация, защото има и много фалшив мед, да го кажем, както си е разговорно. Глюкозо-фруктозен разтвор с аромати. И той е навсякъде. Казваш ми, че гледаш пчелините на България и смяташ, че предаването е полезно. Да, предаването ми е много полезно. Гледам го още от първата серия, която започна. Даже всеки едно предаване съм гледал най-малко три пъти. Защото има много неща, говорим, да видиш другите хора как пчеларстват, какво правят, което е любопитно. Успяхме да накараме хората да покажат работата си. Да покажат колко отговорна и колко тежка работа е пчеларството. Да започнат да говорят за проблемите пред самите себе си най-вече и пред голямата аудитория на предаването. Това го определям като голям успех, защото се чува. Контактите, обратните, които имам след предаванията с колеги пчелари, са много обнадеждаващи. И си мисля, че трябва да продължим с добрия тон. Това също е голямото ни постижение. Не допуснахме негативизъм, не допуснахме скандали в предаването, а се стараехме да свързваме пчелари, институции, да даваме информация, която би могла да се ползва от пчеларите. Това са ни постиженията. Това замислихме, това и постигнахме. Темата за политиките, за вноса и за проверките на пчелния мед беше разгледана в няколко предавания. Дадохме думата на институциите, Аграрното министерство, Българската агенция по безопасност на храните, Българския ветеринарен съюз. Трудна пазарна ситуация за пчелните продукти в световен мащаб. Намалено търсене на пчелен мед. Какви са причините? Причините са много. Независимо, че българският пчелен мед е изключително висококачествен, с много добри показатели, физико-химични свойства, и добре се посреща от европейските потребители. Пазарите по една или друга причина са фокусирани на цената като компонент на цялостното преживяване за покупката на каквато и да е стока. Цената, за съжаление, все още остава доминиращ фактор. Поради тази причина европейските ни клиенти търсят медове в по-ниския ценови диапазон. Българската агенция по безопасност на храните поддържа публичен регистър на всички обекти, които имат право да извършват търговия на едро и дребно с ветеринарни лекарствени продукти, както и регистър на всички разрешени за търговия в България лекарствени продукти. Има такива погрешни схващания сред редица пчелари, може би и други дори специалисти, които смятат, че ако дадена субстанция, така или иначе е включена в състава на някакво ветеринарно лекарство, то тази субстанция би могла свободно да се закупува и да се прилага директно при пчелите, което е изключително опасно. Първо от гледна точка на възможността за отравяния при пчелите, тъй като самата активна субстанция, тя не е лекарство. Тя, за да прояви своят терапевтичен или профилактичен ефект, трябва да бъде включена в лекарствена форма, която да е преминала през съответните одобрения от компетентните органи. Извършват се редица оценки на качеството, безопасността и ефикасността на вече готовия продукт.
И едва тогава и държавата, и лицето, което официално пуска продукта на пазара, биха могли да гарантират тези характеристики на продукта. Именно качество, безопасност и ефикасност. Във всички останали случаи, както вече споменах, рискът за първо здравето на пчелите, здравето на потребителите и на лицата, които прилагат продуктите, е застрашено. Всички пчелини, това число и лично стопанство, и конвенционалните пчелини подлежат на контрол от страна на агенцията, тъй като агенцията не прави разлика между това дали е лично стопанство или конвенционален пчелин, тъй като се следи за здравния статус на пчелите. И това става чрез изпълнение на мерките, които са включени в Националната програма за надзор и контрол на болестите по пчелите. Законът позволява всеки, който желая да отглежда пчели, да регистрира обект пчелин тип лично стопанство. Заявлението може да бъде подадено до местния кмет или кметски наместник, като той на всеки 10 календарни дни подава заявленията към съответната областна дирекция по безопасност на храните. И трябва да уточним, че лично стопанство предполага, че обекта се създава за целите и единствено за употреба на домакинството. Т.е. продукцията, която вие ще произведете, основно мед се предполага, е за ваше потребление. Ако искате вече да търгувате или да го използвате за някакви неща, личното стопанство не ви върши работа от гледна точка на това, че нямате право да продавате вашата продукция. И пчелините тип лично стопанство трябва да отговарят на същите изисквания, както конвенционалните. Те пак трябва да са оградени, пак трябва да имат информационна табела с номера на пчелина. Този номер на пчелина се издава от удостоверението за регистрация на животновъдния обект. И изпълняват всичките изисквания с тази разлика, че как да кажа, излизат на светло и за тях е по-добре, тъй като се изпълнява, включват се в програмата, следи се здравния статус, профилактичните прегледи са безплатни за тях от страна на държавата и така. Всяко животновъдно стопанство у нас, в това число и пчелин, подлежи на регистрация. По член 137 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност и според два европейски регламента. Кои заболявания при пчелите се наблюдават и контролират от Българския ветеринарен съюз? Контрола на заболяванията няма как да бъде извършвана, ако не е установена, идентифицирана и регистрирана съответната животновъдна единица. Какъв е риска? Ами заболяванията, пчеларите знаят, доста заболявания има по пчелите. Нали, да не ги изброявам сега, те са посочени, има една специална наредба 11, в която е разписано основните заболявания, за които се грижи държавата. Отделно има държавна профилактична програма, която на всеки 3 години се приема. Както в наредбата, така и в програмата на нас ни е вменено като регистрирани ветеринарни лекари да осъществяваме контрол върху тези заболявания на базата на сключените договори два пъти годишно, от 1 април до 15 май пролетни, от 20 август до 30 септември есенни прегледи. Сега всички пчелари работят с ветеринарни лекари, знаят на практика как се осъществяват тези прегледи. Ние нито имаме капацитет, нито имаме възможността наистина да отворим всяко едно пчелно семейство и да го прегледаме така, както би трябвало да е заложено и би трябвало да го вършим на 100%, защото това е технически почти невъзможно да се осъществява, но въпреки това ние посещаваме самите пчелини, извършваме естествено преглед, като изцяло разчитаме на доверието и на съпричастността на самия пчелар. И той трябва да е заинтересован, защото ние нито имаме капацитета, ние не сме там всеки ден, за да може да го осъществяваме този контрол. Първо, второ, това, което всъщност се води безплатно на пчеларите, нали, този преглед, се плаща, това е услугата, която ние извършваме безплатно, а на нас ни се плаща по 1 лев за преглед на пчелно семейство, което мисля, че е несериозно, нали, въобще да го коментираме. Аз не мисля, че дори един пчелар, където и да било, ще отида за 1 лев да преглежда пчелно семейство. Но това е друга тема. Сега мога да кажа, че тази програма работи. Работи, защото и това е един добър начин за контрол. Системата ePort е известно, че функционира от март месец 2021 година. Общо взето, повечето мнения за нея, че са положителни, в смисъл за това, че смъртността при пчелите е значително намаляла по отношение на
препаратите за растителна защита. Разбира се, тя е такава система, която може да се надгражда. Един от основните проблеми при нея е, че областните дирекции по безопасност на храните нямат достъп, те нямат профил. Към момента профил има централно управление, пчеларите и земеделските производители, които респективно ще осъществяват растително-защитните дейности. И основните брожения, съмнения на пчеларите идват от това, че няма кой на място да провери в действителност цялата процедура, дали е така, както е вместена в ЕПОРТ. Но тук държа да отбележа, че Българската агенция по безопасност на храните спрямо наредбата за контрол на препаратите за растителна защита контролира минимум 1% от земеделските стопани. В това отношение тук се включват и всички тези, които са заявили растително-защитни дейности. Така че агенцията няма за цел, съгласно законодателството, тя да проверява само и единствено всяко пръскане, с едно изключение обаче, когато пръсканията са с самолетен способ, тогава разрешението се дава от областните дирекции по безопасност на храните и тогава риска е по-голям, съответно проверките са на 100%. Всяка пратка, която е въведена през български граничен контролен пункт, подлежи на 100% документален контрол. Всяка пратка с нейните търговски документи, с сертификатите, с които е придружена, подлежи на контрол. Той започва с документална проверка, която е на всяка една пратка. Проверка за идентичност и физическата проверка, която може да доведе до вземане на проби за лабораторен анализ, е на 15% от стоките. На 100 пратки 15 подлежат на лабораторен анализ. И това се случва на 8 пункта, казахте. 8 одобрени гранични пункта на територията на България, през които могат да бъдат въвеждани продукти от животински произход. Аз имах среща с пчелари, в което изпаднах в едно противоречие. Те самите ми поднесоха противоречива информация, по никакъв начин не ги упреквам. Но веднъж ми казват, имаме много залежал пчелен мед. Справката показва, че ние произвеждаме до 12 000 тона и изнасяме 12 000 тона пчелен мед. В последните тук 2 години имаме засилен внос. Но най-големият внос идва от Полша и от Гърция. От Полша е влизал украински, от Гърция е влизал предимно китайски. Добре, защо ние не почнем да продаваме мед навънка? Наистина в наше лице пчеларите имат екип, който иска много да им помогне. Но и те трябва да искат да си помогнат. Все пак те трябва да вадат чист мед, да не го мешат с нищо. Говорихме това и с Министерство на туризма, говорихме и с госпожа Габриел да правим бранд България, да направим българска закуска, български обяд, българска вечеря в всички хотели, ресторанти, всички туристически обекти. Там не може да има глюкозо-фруктозен сироп. Мен лично, на мен ми е трудно, когато отида някъде, да намеря чист пчелен български мед в нашите си заведения, в нашите хотели, сутрин на блокмаст. Нека навсякъде да има български мед. Имаме огромен потенциал, имаме и огромен пазар, който търси качествен мед. Ето, това трябва да ни бъде целта. Да вадим качествен мед и да сме по-активни на външните пазари. Можем много, много, много повече да изнасяме и много повече да произвеждаме от тези 12 000 тона. Една част от проблемите на нашите пчелари си ги правят самите те. И даже в много предавания, включително и във вашата телевизия, съм чувал, гледайки предаванията, от сериозни пчелари да казват, какво се оплакваме, ние сами си пречим. Ами, айде това да го спрем. Нито веднъж не пропуснахме темата за ветеринарната грижа в пчелина. А любопитната рубрика «Знаете ли, че» се превърна в една от най-очакваните. Научихме защо търтиите не са лошите момчета в пчелина. Защо наричаме пчелата майка царица?
Пчелното семейство е удивителен единен организъм, а медът съдържа над 300 полезни вещества. За прополиса или пчелния клей, за качествата и приложенията на пчелния восък, за Апи Славия и Марко Вачков, родоначалникът на организираното пчеларство в България. Всичко това в рубриката «Знаете ли че?». Предаването «Пчелините на България» ще се излъчва всеки месец и през следващата година, в обичайното време, всеки първи петък на месеца. Даваме думата на всеки, който пожелае. Добре дошъл е в предаването. Целта ни е да бъдем с нещо полезни, спазвайки добрия тон и уважението между всичките.